Намираме се в град Търговище, улица Никола Маринов 5, срещу разсадника до ДАИ-то на автополигона на фирма ВИА, където се провежда изпита на полигон за придобиване на категория C+E. Заедно с дългогодишния преподавател и инструктор Петко Петков ще изпълним отделните елементи, които се изискват по време на изпита и които са задължителни, за да може да се придобие категорията C+E. Господин Петков, пристъпваме към изпълнението. Какво трябва да направят най-напред курсистите преди да започне изпълнението на изпита? Така, добър ден най-напред. Елементите са 3. Прикачване на ремарки, спиране на определено място, има стоп линия на края на полигона, движение назад и паркиране в гараж. Изпита започва при откачен седлови влекач. Първата ни процедура е да прикачим влекач. За да закачим седловия влекач, седловото устройство трябва да бъде подготвено. Това става ето с това движение. По този начин седловото устройство ще се заключи автоматично. Така, сега ще запаля автомобила, ще подходя към полуремаркето и пак ще го изгася, за да мога да обяснявам по какъв начин се подреждат въздуховодите и кабелите за IBS-а и осветлението на ремаркета. Започваме. Първо ще запаля автомобила, подходя към ремаркето. Когато протича реално изпита, автомобила работи. Просто в момента, за да има разбиране, съм го изгасил. Ще мина на другата страна, има стълба, на която ще се кача между влекача и полуремаркето и ще поставя маркучите по определен ред. Така, започваме. Тук има капачета, които предпазват попадане на нечистоти в системата. Това е кабела на антиблокиращата система на автомобила. Разконтрям го и го поставям в буксата на ремаркета, полуремаркета, т.е. Така, закопчавам го. Това е кабела, който служи за осветление на полуремаркета. Поставяме и другия въздуховод. При всяко полуремарке или ремарке винаги жълтия въздуховод управлява спирачките на ремаркето или на полуремаркето. А червения, в случая самия маркуч е черен на цвят, но капачетата на улите са червени. Така, много е важно, когато този камион специално има кранове, които са спрели в момента въздуха към ремаркето, когато пускаме крановете, първо да пуснем крана, който задейства спирачката на полуремаркето. Ето този жълтия. В противен случай, ако пусна първо червения въздух, полуремаркето ще изпусне въздуха и спирачките му ще се разблокират. Така, първо задейства жълтия. Ето се е червения. Така, до тук сме добре. Остава да подходи още малко назад. В този момент ще се извърши заключване на полуремаркето на седловото устройство и там долу заключващото устройство ще се прибере ръчката, ще се прибере самичка навътре. Наблюдавайте. Трябва да отбележа, че по време на изпита седловия влекач не се изгасява.
Продължаваме нататък. Обязателно трябва да се извърши проверка на заключването. Тук има една контра. Тя трябва да е под заключващото устройство. Ако е така, в това положение, нещата не са доведени до край. Просто трябва да му се помогне. В някои случаи, не винаги са. Длъжни сме да проверим закопчаването на седловото устройство. Тук нещата вече са наред. Продължаваме назад. Вече можем да Сега какво направи? бързия ход на триковете или на краката, или на петите. Когато сме на учебната площадка, няма нужда да ги придвижваме догоре, тъй като тук е равно и няма къде да бъдат повредени. Това е достатъчно. Така. Продължаваме назад. Какво трябва да извършим тук сега отзад? Последната операция преди потегляне е да освободим спирачката на полуремаркето, която е задействана преди да бъде откачена. Спирачката е тук. Задейства се посредством ето този кран. В момента спирачката действа, така е освободена. Полуремаркето е готово за потегляне. Сега ще запаля двигателя. Право нагоре изтеглям десния коридор. Спирам на стоп линията. Това беше втория елемент, ако помните. Горе да спра на определено място. И на заден ход ще изместя състава в лявата лента. Искам да отбележа, че при движение на заден ход, ако първият опит е неуспешен, кандидата за категорията има право на една корекция, се нарича. Сиреч може да направи втори опит, да отиде още веднъж отгоре и да опита втори път. Но това обикновено не се получава, когато има тренировки, има и успех. Така, продължаваме. Последната част от изпита е да откачим полуремаркето, да остане на местото си и да изтегнем влекача напред до линията на предните жалони. Така, за да откачим полуремаркето, първата задача е то да бъде спънато, така е казано, да бъде подсигурено против придвижване. Как става това? С спирачката отзад. Така.
Значи, за да задействаме спирачката на полуремаркето, просто този кран се премества ето в тази позиция, част от въздуха излиза навън. Това е положението, при което полуремаркето е блокирано. В момента мостовете на полуремаркето са с задействана спирачна уредба. От тук нататък следва да подпрем с криковете и тогава можем да работим. В момента криковете са във въздуха, мога да въртя на бързия ход на манивелата, докато опрат в земята и почувствам тежестта на полуремаркето. До тук вече нямам сила. Затова има бавен ход на криковете. В момента те се повдигат, но по-бавно, но пък е лесно за въртене. Достатъчно е. До какво положение трябва да се дигнат криковете? Има минимален луфт между седловото устройство и полуремаркето, но трудно би забелязано там. Ето, на фония ъгъл се забелязва. Тук отпред също има минимален луфт между, но не знам дали ще може да ви заснеме камерата. Така. Това е достатъчно. За да освободим седловото устройство, с дясната ръка, повдигаме контрата нагоре. С двете ръце се дърпате. Дърпам здраво към себе си. Когато излезе до край ръчката, тя има зъб, който ще бъде законтрен с леко движение на дясно. Ето така. Готово. В момента седловото устройство е разкачено. Продължаваме напред. Винаги първо се откача въздуховода за захранване. Казахме, че червения въздуховод е за захранване. Спряха въздуха. Спираме от другата страна и спираме и жълтия въздуховод. Тъй като няма място как да работя тук, ще изтегля минимално разстояние напред, за да мога да разкачам всички кабели. Припомням още един път, че по време на изпита не се изгасва камиона. Така, казахме, че първо трябва да бъде разкачен въздуховода за захранване, червения. Да, аз наистина му спрях крана. Този автомобил има монтиране кранове за въздух. Когато няма такива кранове, директно първо се разкопчава главата на въздуховода за захранване с червените капачи. После жълто. Сега реално няма значение вече кой ще извадя, тъй като съм спрял въздуха от крановете. Така. Ето тук се поставя да не пада. А и вие са. Също си на место. Кабела за светлините. Така. И останат. Много е важно да затваряйте капачите. Тук попадат нечистотии или всякакви неща, които могат да запушат системата за въздух. Така, всички операции до тук сме ги извършили както трябва. Остана да изтегля на линията на предните жалони. Влекача. Минимум на една дължина разстояние трябва да бъде изтегнат, на един влекач дължина разстояние между полуремаркет и влекач.
това приключва изпита на полигон пред Даидо. Офиса на фирмата се намира в центъра на Търговище, там се намират и кабинетите, улица Преслав номер 7, между почтата и бившата стоматология, зад бившата банка ОББ. Заповядайте в офиса да се запознаете подробно.